който наш превоз. Упам да придемо до хотела за назад. GPS не ке се бава тако да бе норо. Ке се тая яйц премилка напред по назад, ке изненати ме? Я, рико съм да уноро. Редина. Чакай, аз е потреба. Какво са се тили неке? Е, но фурба е фурба. Не се пилам. Това се лахко си имаме, това почакам ще малко. Йо, си, за енкът, а ти гармина? Шофер, ма таке забъдят, зей. Гледам цел фук, не е се заебават, разумаш, грета на е издана, сделе е недвакът, мен е такова финко стисна, на моршо Нью Йорко брез GPS-а, тук не винки смо. Да, не, ево. Кляле, о, та е наш автобус, първо лига. А, ево, съм позвал, мамо ще шиби дах, то е то. Я, ей, ле то, а? И... Мразай. Ау, слънце. И... Е, одинам, па грита право, ще е мал. Майко ебе ме, нека хотля штрайкат, па се не да. Телестал път се е мал ебе, имам пак. Бо може научили. Ето това влича е. Ево, добил смо 2007 Toyota Highlander, ако е же. Справи смо фотото, аз се гледам фотото в Ford, а не това да е. Все е лип, копе на рубе. Влича, влича, ко смо, мата влича е. Значи не пишу книг колко има машинца. Ама, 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 ама